Много е притеснително това, което се вижда тук, в залата, това разминаване между думи и дела у политиците, което малко по-остричко бих нарекла политическо лицемерие. Според управляващите демографския въпрос, безработицата и състоянието на пенсионната система са три от най-важните проблеми в държавата. На думи. А на дела управляващите не можаха да съберат кворум в комисията, специализираната, социалната, за да се приеме този бюджет. Не можахте днес да съберете кворум, за да влезе заместник министър, а самия министър изобщо отсъства от този дебат. С тези действия показвате, че тези теми не са важни за вас. Затова казваме, че този бюджет е бюджета на отстъплението и бюджета на вземането от хората. Чух някой от колегите да казва, че бюджета на Здравната каса е този на статуквото. Тук даже и това няма. Даже не се запазва статуквото, а се отнема. От майки, от всички, които работят и се осигуряват за обезщетения за безработица, от всички, които се осигуряват за пенсия. От бебето до възрастния. Защо казвам това? Първа тема – демографския проблем, по който всички твърдим, че сме много загрижени и че трябва спешно да вземем мерки, защото нацията се топи. През бюджета на Държавното обществено осигуряване могат да се вземат конкретни мерки, поне да се забави този процес. Тук е обратното. Не само, че не се взимат, а се отнема от майките. Защото обезщетението за отглеждане на дете между 1 и 2 години се запазва в размер от 340 лева. Това е нивото му от 2014 година. При положение, че се вдига минималната работна заплата на 420. Какво значи това? Работещите ще внасят повече осигуровки за обезщетение при майчинство, защото се вдига минималната работна заплата. Но ще получават същото обезщетение, като онова от 2014. Тоест, вземате им парите, повече пари, но им давате по-малко. Тези повече, които се прибират от бъдещите майки, са 8 милиона и 400 хиляди. По тема безработица. Запазва се минималния размер на обезщетението за безработни на 7 лева и 20 стотинки. То, колеги, е определено обаче на минимална заплата от 240 лева. А вие увеличавате минималната за 2016 на 420 лева. Логиката ми тук е същата. Хората ще внасят повече осигуровки за обезщетения при безработица, ако останат безработни. Ще внасят повече пари, но ще получават 7,20, което е 53% от линията на бедност. Тоест и от тях взимате повече от това, което сега плащат, а им давате същите 7 лева и 20 стотинки, които са от 2014 година. Взимате им в повече 2 милиона и половина от всички работещи, които си плащат осигуровка някой ден, ако останат безработни. Трето. Фонда за гарантиране на вземания на работниците при фалит на фирми. Никакво движение. Също замразяване. А тези пари, натрупани там, се държат на депозит, улихвяват се и държавата прибира в бюджета тези лихви. Тук взимате от работодателите, но на работниците не променяте нищо в плащанията. Отново вземане, отнемане на пари от друга група в този случай, от работодателите, които са внасяли тези вноски. Що се отнася до пенсионерите? Сегашни и бъдещи. Сега всичките приказки за велика пенсионна реформа, която ще намали дефицита в НОИ и ще осигури пенсии от 1200 лева, нали се разбирате, че не се случват? Прогнозите ни, че това са само приказки, сега лъсват в числата. Какво става с настоящите пенсионери? Социалната пенсия се увеличава с 2 лева. Минималната пенсия става 161 лева, увеличава се с 4 лева. А на минимална пенсия са 250 хиляди души. На тях им давате 4 лева. Голямото обещание за увеличение. С пенсия под прага на бедност, който вдигате на 300, остават 1 милион и половина български пенсионери. Що се отнася до бъдещите обаче пенсионери? А, швейцарското правило, разбира се. 2-3 лева. Усъвременяване на пенсиите на настоящите пенсионери. Що се отнася до бъдещите? От тях взимате.
два месеца в повече, защото им вдигате стажа и възрастта за пенсиониране за 2016 г. Значи взимате им две вноски в повече. Това обаче не им гарантира по-високи пенсии някой ден. Защото анализа на този сектор показва, но и дори го дават в прогнозите си, че до десетилетия дефицита няма да мръдне. Напротив, ще се задълбочава. А и за 2016 той се увеличава. Какво стана с пенсионната реформа? Какъв е ефекта за сегашните и бъдещите пенсионери? Никакъв. Сигурно ще им кажете във вашите речи обикновеното обвинение към нас. Социалистите искат да се харчи много. Ние събираме пари, а социалистите харчат пари. И сега предлагат да се вдигат и пенсии, и обезщетения, пък какво ще стане с държавата? Държавата ще фалира. И този път да, ма не. Защото вижте какво казвате в големия бюджет, другия държавния бюджет. За 2016 капиталовите разходи по държавния бюджет, без да са включени еврофондовете, залага рекордните 2 милиарда и 570 милиона харчове за капиталови разходи. Спрямо 2015 тези разходи са завишени с 1 милиард и 700 милиона. Това е безпрецедентно високо вдигане на капиталовите разходи в последните години, при това без изобщо в момента да може да се разбере къде ще отидат тези пари, за какво ще се харчат. Тоест, ако обвържем двата бюджета, през бюджета на държавното обществено осигуряване, взимате, това е бюджет на взимането от майки, от работещи, от сегашни и бъдещи пенсионери, от социално слаби, от земеделци. За да го дадете през големия бюджет, неизвестно на кого, 2 милиарда и 400 милиона, неизвестно на кого. Или ако допускаме и прогнозираме, взимате от тези бедни социално слаби хора, за да дадете вероятно на отбрани и приближени малци на фирми на властта, които до година да изхарчат 2 милиарда и 400 милиона. Това е израз на политика. Някой от вас, управляващите, каза, че бюджета не бил политики. Той бил счетоводство, видите ли. Взел Колю, дал Колю, цитирам. Бюджета е висша форма на правене на политика. И това, което показвате като числа, и зад което можем да четем действия, то е антинародно и антисоциално слаби работещи майки и млади в полза на малцина отбрани.